Ние от нашата националистка партия, патриотична партия „Атака“ се обръщаме така към всички дошли на нашите събрания. Това е нашето обращение, което ние много искаме да се наложи. Вместо безличното дами и господа, госпожи и господа, драги приятели или другари. Защо, брати и сестри? Защото всички ние, българите, сме едно голямо семейство и сме братя и сестри. И това събиране го доказва. Защото тук сме се събрали братя и сестри от сегашната България, от миналите Българии и от всички места, дето българи живеят, както казва един български поет и както се пее в една бойна българска национална песен.